На Фокус след новините продължава. Защо е опасно да има вендинг машини за лекарства? На Фокус е председателя на Асоциацията на собствениците на аптеки Николай Костов. Здравейте. Здравейте. Вендинг машини, това са тези машини, които както можеш да си купиш дъвки от тях, така можеш според този законопроект да си купуваш лекарства, въпреки че в момента има такива в някои части на страната. Аз видях по морето, че има около аптеките, разрешено. Пред самите аптеки. Да, разрешено е на територията на аптеката да има такъв апарат и то вътре се продават лекарства по списък. Без лекарско предписание, много ограничен списък. Тоест, има ли, примерно, успокоителни такъв тип неща? Не. Не, съвсем безопасни лекарства, които... Защото те стоят пред аптеките, съм виждала. Тоест, да, когато се заключи аптеката, реално всеки може да мине и да си вземе нещо. И в София има няколко аптеки с такива вендинг машини, които основно са предназначени за през нощта. Има някакви лекарства от този списък, за който ви казвам. Интерес на истината не е голям. Не е голям? Не. Кажете ми тогава, как гледате на този законопроект в момента, внесен от Възраждане, за това да бъдат направени тези вендинг машини и извън територията на аптеките? Ми като предизборен пиар. Най-вече. Защо? Не случайно е точно преди изборите. Няколко заседания преди да приключи работа на... Кого обслужват? Еми, изразява някаква социална така ангажираност. За малки населени места, села, в които няма аптеки. Макар, че не беше добре написано в закона, сега даже има нов законопроект между първо и второ четене, поправка. Точно защото не беше нищо конкретно написано и точно това беше една от причините. Кое липсваше? Кое липсваше там? И много неща липсваха, че за малки населени места, че става дума кой ще да се грижи за него, ще бъде собственик, какво ще се продава вътре, дали лекарства по лекарско, без лекарско предписание, дали те на какъв списък ще отговарят, т.е. винаги се продава част от лекарства без лекарско предписание. Много неща. Ние по принцип притесняваме, когато този апарат излезе извън територията на аптеката, защото контрола и възможностите на фармацевта да повлияе намаляват драстично. Да повлияе в положителен смисъл. Тоест да консултира пациент, да го предпази от евентуални проблеми. А такива, повярвайте, могат да възникнат непрекъснато. Сега с законопроекта, така както беше променен, всъщност какво ще има? Ще има ли вендинг машини или ще отпадне според вас? Не е минало на второ четене и доколкото чувам, май няма и да мине. В противен случай, чух, че сте в протест на готовност. Ами да, така решихме там всички асоциации и организации в нашия бранш, буквално всички. Кажете ми една опасност. Една сериозна опасност от наличието на такъв тип машини. Например, дете взима аспирин, предразположено е към синдрома на Рей и той се случва. Това е изключително опасно заболяване от аспирин, може да се предизвика. Тоест може да доведе до летален край, така? Да, може, ако не се вземат мерки на време. Тоест казвате, такъв тип машини означава, че всеки, независимо каква възраст е, може да отиде и да си купи. Това е просто автомат, няма. Дори не може да ограничи броя на опаковки. Друг пример, парацетамол. Много продукти съдържат парацетамол, но много хора не знаят, че аз често се случва това, че пият повече от едно лекарство едновременно съдържащо парацетамол под различни търговски наименования. Това оказва много сериозно влияние върху черния дроб. Голяма част от цирозите, от хепатозите са предизвикани. Тоест, вие смятате, че това може да доведе до безконтролно ползване на лекарства? Да, точно това. И до потенциално опасност за здравето на хората. Не случайно тези лекарства, дори в аптеката, говоря за лекарства без лекарско предписание, се отпускат под контрол на магистър фармацевт. Дори помощник фармацевт не може да ги отпусне, ако няма наблизо магистър. Вашите опоненти казват част от гласовете, че това е бъдещето. Че това е по някакъв начин автоматизиране на системата, достъп до лекарства. Ми не знам кой е той, дето предсказва бъдещето, но не е в настоящето, сигурност. И сега в интерес на истината има държави, в които има по-свободно боравене с тези
лекарства. Пак много ограничен списък в англосаксонските държави. Англия, Съединените щати се продават малко по-свободно, но той пак е много тесен списък и такива са им традициите. Между другото, в Съединените щати аптеките са, ако сте виждали снимки от стари аптеки, те възникват на територията на смесените магазини. И абраснарите са занимавали с вадене на зъби по това време и малки операции. Просто аптеката възниква на територията на магазина. Как обаче може да бъде тогава решен въпросът в малки населени места, в села, където няма достъп до... няма аптеки? Ами... Тоест това не е... Това е, предполагам, част от идеята е била бързо решение за такъв тип места. Никакво решение не е това. Я ще ви обясня, защото вие сте виждали вендинг автомат. За това става дума. Съдържат различни, защото има малки разлики в големината. 20 и няколко до към 40 артикула могат да поддържат. И обикновено половината или малко повече са лекарства, други са добавки, слагаме вътре, са тези, които действат в аптеките. Даже и медицински изделия има вътре. Тоест има 20-тина лекарства в най-добрия случай. И вашето лекарство, вероятността да си го намерите, когато ви трябва някакво конкретно лекарство, измежду тия 20 лекарства, вероятността не е много голяма. Например, ви трябват капки за уши, точно конкретни. Сигурност няма да ги има вътре. Може и да не е разрешено да бъдат вътре. Зависи, нали, как ще бъде регулирано. Тоест решението какво трябва да бъде? Пълноценна аптека е най-доброто решение. Тя, разбира се, не може да бъде във всяко населено място. Нали, разбирате, 200 човека, 150 не могат да издържат аптека. Тя не може да съществува. Тогава на тези места хората как се оправят? Пътуват, изпращат? Значи, нормално е на няколко такива населени места и то това се и случва. На една аптека и трябва 2000 и нещо. 2135. Ползватели? Да. 2135 в България средно има на една аптека човек. Разбира се, когато има 200, аптека не може да съществува. Но могат няколко села, които са наблизо, да пазаруват на 5 минути път. Примерно с кола даже няма и толкова. Това е възможно, защото всичките те могат да издържат тази аптека. И това се и случва на практика в момента. Тоест, вие смятате, че с реакцията, която имахте, реално този законопроект няма да мине? Ще бъде стопиран? Няма време, според мен. Защото опити са правени и предишни години. Да, за съжаление има и лобистки такива намерения. Това бизнес интереси ли са? Да, ще ви обясня защо. Защото има много скъпи. Те вече не са вендинг машини, а са диспенсър автомати, роботи. Които могат да поддържат, те са създадени да обслужват аптеката. Да автоматизират дейностите вътре в аптеката. Да, аз като написах вендинг машини за лекарства, ми излезе, че се продават такива веднага. И, не, вие сте видяли от по-ефтините и елементарни машини, иначе в България няма производители и не се продават в България. Те са италиански, немски. Струват от 140 000 евро нагоре. Но бизнес интереса какъв казвате? Бизнес интереса е в голямо от населено място да се постави някъде такъв робот, който съдържа определен хиляди лекарства. Вътре. Това вече е съвсем различно. И проблемът е, че той не решава проблем с малките населени места. Тази седмица видях, че имаше акция на Комисията за защита на потребителите, свързана с сайтове за незаконна продажба на лекарства, лекарства, които се вкарват от чужбина. Колко такива сайтове в момента действат според вас от вашата статистика, която е буквално от живия живот? Вие се занимавате с такъв бизнес? Аз съм виждал такива лекарства. Много хора купуват от сайтове незаконни, които са в чужбина. Аз български сайт не съм виждал, който да продава лекарства и да е незаконен. Сега виждал съм такива, които купуват от Турция, после се пробват да го продават. Мисля, че конкретният случай май беше с Турция. Да, невъзможно. Има дори от Съединените щати, откъде ли не. Даже има такива, които се опитват и лекарства по лекарско предписание. Най-често са такива лайфстайл, ги наричат лекарства, виагри, такива неща много се продават незаконно. И много често са и фалшиви.
Това, което може да кажете на хората, които могат да си поръчат, какво е? За какво трябва да внимават? Не трябва да го правят. Особено сайт, който продава лекарства по лекарско писание и не изисква рецепта, сигурно се фалшив. А ако сайта е заблуждаваш, мисъл, онлайн аптека? Има специален хиперлинк, трябва да има в сайта, който е в долната част, който като кликнете и той трябва да показва списъка с регистрираните аптеки, той трябва да е присъствал. Тоест човек, когато търси да си купи лекарство през онлайн аптека, трябва да погледне в долния ъгъл за тази регистрация специална. Да. Като кликне върху него и той показва, препраща към сайта на изпълнителната агенция и се вижда дали този сайт вътре фигурира, има регистър. Ако го няма в регистъра, в никакъв случай да не купуват. Да, или ако няма такъв линк надолу. Изобщо. Това, което бихте... Според вас, защо, ако ви върна малко назад към темата с вендинг машините, защо през известен период от време излиза това, като излиза този законопроект? Защото интересите не са свършили. И когато някой не успее първия път, пробва втори. Трети. Това май е третия път. Има сериозни интереси. Този, който има интерес, е въобразил, че може да превземе пазара през тези роботи. И то не е в малките населения, в големите. Тези автомати позволяват, за които ви казвам, те не са вендинг машини, а са роботи на практика. Позволяват зареждането. Една цяла аптека може да влезе вътре. Кажете ми, след въвеждането на електронните рецепти, в момента вече спокойно ли е всичко или има проблеми, които виждате? Проблемите са, че когато има промени, се правят от днес за утре, без да се дава нормален период, през който да се програмират софтуер тези промени. И обикновено става всичко за 3-4-5 дена. Последния ден, последната промяна беше за толкова за 5 дена. И се получават или ситуация, в които не всички са готови, или не качествено направен софтуер, защото не е и тестван, набързо е направен и се тества в на живо, така, лайв се действа. Има ли проблем с липса на лекарства в момента все още? Непрекъснато има и според мен се увеличават. За съжаление, има и не само в България, има целия Европейски съюз. Един от големите проблеми, производствените проблеми, е свързан с Китай. Голяма част от апитата, тези активните субстанции се произвеждат в Китай. Например, в Германия 90% от антибиотици са от Китай. Решението какво е на финала, да ми кажете? Според вас? Осигуряването на независимост на Европейски съюз, на веригите на доставка, на производство. Тоест голяма тема, която е свързана с това да бъде защитавана в европейските институции. Много са пътищата. Европейската комисия се занимава с това. Проблема е, че нищо не се случва реално, което да даде отражение веднага. Тема с продължение. Благодаря ви за това гостуване. Това е финала на предаването на Фокус. А вие останете с предаването Пееш или лъжеш, което стартира само след минути.